так за тази линия да е завъртена на 60 градуса, тя не се завъртва, точно защото липсва modifier KeepTax, който направо запазва самото действие на тага. Винаги темплейта е на по-приоритетен и затова може да покрие ефекта на зададения в репликата так. Тук най-често се използват за цветове. Самото приложение на KeepTag е, така да кажа, почти минимално. Аз не го ползвам, никога не съм го ползвал, затова ми е трудно да обясня какво точно прави, но да видим така дали ще ви стане ясно. Сложим тук един цвят. Да. Ето виждате, когато има KeepTag, този таг за тази сричка се изпълнява. Ето този таг се изпълнява. А когато KeepTag не е използван, той не се взима предвид. Надявам се схванахте какво точно прави KeepTag като modifier. Пък и да не сте, като не влиза в употреба, няма да ви е нужно. Следващият modifier е NoBlank, който когато се използва, премахва, не прилага ефекти върху празните срички. Знаете от миналия път, когато правих карок тайминга, че имаме някои празни срички. Ето в случая тази, нарочно съм я оставил от миналия път, за да видите, че тя въобще не се взема. Ето виждате, няма никъде празно, а когато не е използван, имаме една празна, която всъщност е точно празната сричка. Ето мада, след мада, ето празната сричка. Също празни срички има и преди всяка реплика, както виждате тук. И с NoBlank се премахват тези срички празни. Следващият modifier е NoText. Той пък премахва текста на самото караоке. Ето. NoText се използва, когато използваме обекти, или които са рисувани на ASS Draw. Ще видите по-натам тяхното приложение, сега просто ги нахвърлям. Така. Следващият е Multi, един от любимите ми модифайери. Значи, Multi, какво прави точно Multi модифайера? Ами в някои караокета, смисъл песни, се случва дадена сричка да се изпява по няколко пъти. Да кажем Hiroshi, да кажем, няма значение. Hiroshi, така. Тази реплика, този караоке тайминг се изпява, той е обикновен както другите. Тези 4, виждате, Hiroshi. Сам ще съм оставил тук разстояние. Така. Той си е на една обикновена караоке тайминг реплика. Но, примерно, хито се изпява, да кажем, 2 пъти. Какво се прави тогава? Ми използваме multi modifier и след сричката, която се изпява няколко пъти, се добавя тайминга и неговото повторение се отбелязва като DS. Тоест, един път се изпълнява, 2 пъти, 3 пъти. Сега как ще го видите точно, не ми е ясно, като не съм ви показал другите неща.
Добре, ще използвам една времева функция. Въобще не гледайте какво се пише. Просто искам да ви покажа самото приложение на модифайера. Какво обърках? Да, запетайка. Ето, какво точно става. Ето 1, 2, 3 пъти се повтаря хито. 1, 2, 3. Ето точно това прави мултитага. Ще го разгледаме по-натам. Имаше в Naruto Shippuden мисля, че предишния ендинг, глупавия ендинг, който много го мразя, повтаряха една сричка е по 10 000 пъти. Та точно тя е за... може да се приложи, да се таймизира с мултитага. Аз мисля, че даже го отделих да ви го покажа. Да погледна. Да. Да. Ето такива повторения, те се оправят по същия начин. Просто се задава е като срички, наглася им се тайминга, който ви показах в предишния урок. И след като се нагласи, просто се заменя с DS самата сричка. Дано да не ми блокират пак видеото за една секунда използване на аудиофайла, защото YouTube е голям закрилник на авторското право. Видяхте какво стана с предишния урок, какви проблеми имах. За да видим какво ще стане с този. Мулти го разгледахме. Keep tag, no blank, no text. Да, остана един, мисля. Loop. Тоест, или repeat още, може да се замени с repeat. Повторение на даден темплейт. И се изписва колко пъти да се повтаря изпълнението на дадения темплейт. Ще се види по-добре. Виждате, че два пъти се изпълнява всяка реплика по два пъти. Точно това прави този модифайер. Ето 3 пъти стана. Не се виждат две, защото имат една и съща позиция. И... да, имат една и съща позиция, т.е. те са една върху друга. Ето можем да... само да приложа, извинете. Можем да ги преместим, за да видите точно, че са две, не една. Ето доказателството. Просто са една и съща позиция и се припокриват. Затова така се получава. Този так се контролира с J променливата, която ще разгледаме по-натам. Code клас модифайерите. При тях могат да се изписва line, seal, също Fury. Да. Това са. Тоест даденото тук изписване ще... дадения скрипт ще се изпълнява за всяка сричка само един път. Няма да се повтаря нищо. Ако имаме някакви изчисления, примерно плюсове, минуси, това за събиране и изваждане, ако имаме деление, умножение или проверка с if функция, тук се изписва всичко. Това е просто пренасяне на Lua скриптирането в EdgeSoup. Ще го разгледаме по-натам. Както вече казах. Всъщност казах, че може да не го разгледаме, но основните неща мога да ви ги покажа. Да не влизам дълбоко. Всеки, който се интересува, може да прочете в официалния сайт на Lua има туториали, оттам може да си погледнете, има уроци, може да си погледнете оттам
нещата. Да, забравих още два модифайера. Те са all. Сега какво прави all? Виждате, че тези реплики всичките са с един и същи стил по дефолт, дето сме задали тук. Те се създават автоматично от Karaoke темплейтъра, не ги променяте. И самият скрипт се изпълнява за всички реплики от този стил. Когато обаче стилът е променен, т.е. не отговаря с темплейт репликата, ефект върху него не се прилага. Виждате, че първата реплика е с друг стил и върху нея няма никакво приложение на ефект. Може, ето ако го променим стила на темплейт лайна, сега само ще се приложи ефекта върху тази реплика с този стил. Ето. Когато обаче е използван all modifier, който написах в момента, независимо от стила, ефекта се прилага върху всички реплики. Конкретно с seal modifier върви един наречен car, идва от характер, което означава символ или в случая буква от Karaoke тайминга. Този tag, modifier, прилага ефекта върху всеки символ по-отделно. Т.е. по същия начин, както преди беше за seal, се прилага върху всяка стричка по-отделно ефекта, сега се прави същото за всеки символ. Ето, виждате пак как се получи. По същия начин, както преди. Ето, виждате, всяка реплика се дели. За всеки символ се създава нова реплика. Сега ще ви покажа разликата по-видимо. Така създаваме с друг стил. Да кажем тази реплика. Ето, значи върху тези три реплики се прилага този темплейт, върху тази само този сила. И ето виждате, тези си остават цели стрички, а другите се разделят по символно. Ето това е разликата. С това прави характер модифайера. Вече други не останаха. Може да има един-два още отгоре, но тяхното приложение е по... как да кажа... използва